правото. Абе, добро утро, Мусе! Много се кефа да съм тук. Имате страхотен град, страхотна зала, страхотни хора. И това не е празен комплимент. Тук има хора, които често като идвам в Руси ги виждам и те знаят колко обичам този град. И съм много щастлива да съм тук с вас днес и да направя първата подгряваща презентация. Това ще бъде най-общата презентация, но се надявам, че ще ви запали за идеята. Само да видя как ще си прехвърлим презентацията напред-назад. Ще говоря за тенденциите в онлайн маркетинга. С няколко уговорки започваме. Първата уговорка е, че тази година сме 2016-та. И според мен вече няма разлика между онлайн и офлайн. И всъщност съвсем доскоро онлайн беше диджитал, въобще беше секънд, нали, подкрепящ и така нататък маркетинг. Сега беше точно обратно. Диджитал е мейнстрима и всичко извън диджитал е подкрепящ. Съгласни ли сте с това? Затова сме тук, нали така? Така че това е супер важна оговорка, т.е. аз вече не говоря въобще за диджитал маркетинг, защото говоря за маркетинга такъв какъвто е. А то е диджитал, как става ясно. Втората оговорка е, че диджитал всичко се променя със страшна скорост. Защо съм написала 15 книги, защото 20 години се занимавам с това и толкова динамично се променят нещата, че няма как да не пиша постоянно, защото вече старите неща не важат. Наведнъж Котлър, който е бащата на маркетинга въобще, беше в България и той каза, аз на по-стари свои книги, които не пиша за интернет, вече не се подписвам. И аз ще го копирам, защото така, нали, времето се подкрепяме. И се каза, че и аз на по-стари книги не се подписвам. Така че всичко, което ще ви кажа сега, вероятно през декември вече ще кажете от тази книги говори от живелици. Така че не взимайте нищо за чиста монета и знайте, че най-голямото предизвикателство и същината на живота е промяната. И ако знам и за бизнеса, че е така, защото всеки път си казваме, сега ще установя нещата, сега ще се стават нещата, но той не може да се установят, защото тогава ще сме свършили. Трябва постоянно много. Така че прощавате, ако не всичко ще е валидно за винаги. И третото, защо все пак говорим за диджитал, защото всъщност целият ми живот вече е в това. Не знам как сте вие, обаче аз съм хеви юзър и средно човек 150 пъти на ден си хваща телефона. При мен сигурно 1500 пъти на ден. Но телефона е нещото, с което не си ляга и не става с телефона. Аз вече последното нещо, което правя, да попроверя малко какво се случва. Сутрин телефона ме събужда. Цял ден съм с телефона и диджитал е много важна част от моят живот. Така че държа, имам офлайн комуникацията, имам доста време да на диджитал. Защо показва и говоря за това? Ами защото така се случи, че бях от първите и продължавам да ми се още е интересно. Защо толкова дълго ми е интересно, как не ми е станало отключено и точно заради промяната. Защото всеки път трябва да учиш нещо ново, да правиш някакви нови и нови неща. И сега аз съм подготвила серия от яки видеа. Малко силно влизане. Как да си получи? Това видео, защо ви допусна трябва и какво да ще стане? Освен, че се целуват, ние имаме кои хора. Това беше реклама на онлайн магазин. За дрехи. Знаете ли колко струва бюджета на тази компания? Колко е бюджета на тази компания? Това ще стане в Нью-Йорк. Прави. Миналото преди две години. 1200 американски долари. Много от вас, вероятно, дават сходен бюджет за кампании тук. Това ви струва 1200 долара. И всъщност това е покрива авторските права за музиката, оператора и монтажа. Добрата идея е на собствениците, те са си я правили. И знаете ли какво се случва след това видео? Това видео залива целия свят. И те увеличават на 100 пъти в рамките на 2 месеца по обема на продажбите си. Само защото е мега ефектно. На кефи ли ви? Добрата идея е това, което правиме и всъщност няколко неща съм извел като изводи. Маркетинга на желанието. Нашата основна задача е да събудим желание от хората. Всъщност това беше онлайн магазин за дрехи, те бяха облекчени хората в тези дрехи и така е ставала кампания. Друго важно, забелязвате ли хаштага? Кампания вече без хаштаг не върви.
Та ние сме трябва да правим маркетинг на желанието, да събуждаме желанието от хората. Сега ще пусна още едно видео, малко ще го събира днеска с Илия. Винаги се разплаквам тук. Това е, виждате ли, 5 хаштаги. Най-тежката работа в света. Това е тази на майките. И това е клипчик за картички. И почна с картички на майци. И картичките са един такъв специфичен бизнес, който ме напечели милиони от според една продажба, обаче с милиони продажби на малко парченца. Този електронен магазин, който го е направил, дига продажби се си в пъти. Отново това видяхте, че това е low cost като продъкшен, защото всъщност това са хора, които взето е разрешението да бъдат снимани, но те са естествени, те са това не са актьори. И клипчето са супер малък бюджет направено. Връщам се на моята презентация. Много сигурно ще ми трябва нещо да направим, за да имаме нататък. Така че въпросът, че вече сме в етапа на маркетинга на управлението, трябва да вдъхновяваме хората. И освен да ги караме да желаят, трябва да направим повече от това да пожелаят, да ги вдъхновим да минат една крачка нататък. На всеки един от вас пожелавам така креативност и такива успехи, както тези две клипчета, които изгледахме. Освен това е време за маркетинг от хората до хората. Човека вече е в средата. Вие видяхте ли в двете клипчета да съществува бранд? Бранда е в последния слайд, в последния кадър. Бранда е изнесен вече, той е в услуга на хората. Вече не слагаме нашето лого и толкова голямо на всякъде, на първа страница, на всички страници, на всеки кадър. Нашия бранд вече е подкрепящ. В центъра са хората. Ще си спеста следващото видео. Не мога да го спеста, но то добре. Ще го спеста, вие ще го видите след това. Това е по Теско Корея, като го намерите. Теско са пък фирма, която продават те супермаркети, само че в Корея хората са супер заети, няма време да прозора, защото трябва да работят платки много. И те отиват и слагат в метростанциите едни лепенки, които са такива големи и все едно са снимки на щандовете в супермаркета. Хората стоят на спирките и чакат на метрото, могат да си поръчат през апликейшън директно всичко, което е нужно и докато се преберат, стоките да ги чакат на едни кошони при тях. Това е един стъквотът да имаме, тъй като времето ми е лимитирано, ще го прескоча видеото, но ви подканям после да си го намерите и да го видите. Човекът изтава в центъра на комуникацията и това е многото в целия маркетинг. Това е човека и персонализацията. Това, че всеки един от нас е различен, обаче всеки един от нас има желания, емоции, ние трябва да ги намерим, за да накараме хората да купуват повече от нас. Още едно видео. Беше обявена кампанията на миналата година за най-добра кампания. Отново нещо, което струва малко пари, обаче е мега ефектно. Много е важно, видяхте много хаштага в центъра, но с нещо много семпло, тя просто върви това, което така или иначе си го прави, но извървява дистанцията, която така че чрез 2 км на ден изминава, за да се вземе вода да добави вода. Но хората, тя вече в Париж, прави на маратона и това нещо влиза във всички медии. Значи, цел, разбира се, интернет е достатъчно мощен, но все още върви добре да влезеш и по телевизията или по радиото да те каже, подпомага. Така че нашата цел е да вдъхновим толкова хора, да им покажем такива истински неща, че те да понесат послание. Всъщност човек трябва истинския послание на посланието ни, което казваме, каквото и да е то. И следваща супер важна задача наша е вече да се вглеждаме много добре в детайли. И детайлите по най-малкия елемент. Вече не можем да правим грозни неща, не можем да правим невдъхновяващи неща, а всъщност в детайлите по най-малките жестове по клиента и някакви други неща е истината за успеха на по-големите брандове или на тези, които успяват наистина да се позиционират добре. Без какво не може през тази година да се смине въобще в комуникацията и в маркетинга без изящна визия и дизайн. Изящна в целия и блясък, като не се вижда много добре, но това е важна също да върха. Трябва да сме наистина много, много убедителни през нашите визии и това, което комуникираме. Разбира се, не може без social media. Мисля, че нещо достатъчно много ще си говори за темата. Надявам се, че и в момента някои от вас снимат, качват информация в социалните мрежи, в Facebook, най-вероятно, не се сменете, какво сте активни в Twitter.
без социални мрежи не може. Хората разбират за нещата, които се случват преди нуждите, преди всичко останало през социалните мрежи. Без диджитал като цяло, като диджитал тук вече става на много широка, много широка понятие, защото диджитал са вече и гривните, които ние сме колко кратко правиме, защото те са свързани с телефона, телефона с интернет, с сателити и всеки знае всичко за всички. Но диджитал са, т.е. wearable се казва тези неща, не знам дали ги знаете. Трябва да опитваме да влизаме през всякакви възможни канали, да достигаме до хората, защото хората вече не гледат както на време, 8 часа, ще дойдем на сега централните новини. Колко от вас не са гледали телевизия на Козарък? Вау! Благодаря ви! Ако съм интересна с все повече. Няма какво. Преди се правише така. Вече никой не гледа така телевизия, младите още по-малко. Много младите, говоря за децата, вие сами го знаете. Обаче те къде са, те са в диджитал. И това не е толкова страшно, колкото се опитват да ни го кажат. Има страхотен чар от това и огромен потенциал нещата да се случват интересни. Освен това, през тази година вече дори не говорим за real-time маркетинг, това, което се говореше последните 5 години, че трябва да правим real-time маркетинг, т.е. в реално време маркетинг, вече сме all-the-time маркетинг, т.е. през цялото време. Няма събота, няма неделя, няма през нощта, няма през деня. Предполагам, че повечето от вас имате или се занимават с електронна търговия, знаете много добре кога ви да пишете. Може да се случи в 2 часа през нощта, може да се случи дори в 4 часа, може да бъде някой клиент, който в Щатите или в Австралия, който дори в интернет не знаете колко е часа при него. И ние даже трябва да бъдем през цялото време, защото един-два недоволни клиенти сме заминали, бизнесът ни е поприключил. И няколко съвета към вас. Първият съвет е бъдете смели. И ще покажа след малко едно клипче за смелост, но без смелост въобще в бизнеса и в частност от комуникациите не може да успеем въобще. Няма да се отличим на фона на всички останали. Един човек в голям град има 3000 контакта с бранд на ден, т.е. както се събудим до когато си легнем 3000 бранда ни се набиват в очите по всякакъв начин, в ушите, в очите, в очите. Някога сме смели, никой няма ни забележи. Само ли да ползва нашите услуги, ако ни е забелязал или нашите продукти да купува. Бъдете креативни, това значи страхотно като клише, обаче всъщност клишчетата, които ви пуснах, се надявам да си ви провокирали в тази посока, защото всъщност креативността е много ценна и тя ни помага да бъдем по-видими и по-различни от всички останали. Има начини, както да видяхме на тези клишчета, с много нисък бюджет да се постигнат изумително високи резултати. Не е физическо въпрос на бюджета. Сега ще пусна последното клипче за деня, за моите лекции по-скоро, което показва една изумителна смелост, защото това всичкото са евродепутати и хора, които работят в Европейския парламент, те си направили това смело нещо. Защото иначе станете супер скучни и никой няма да купува
вашите продукти. Ако сте си досадни на себе си, остава за всички да стане. И не спирайте. Много често човек така не стигна да избута от някъде и каже на едно направление, не си купуваш, или за това на това ще го спрат. Колко сте хора? Дайте си зор, дайте си време, защото ако сте вложили усилия, те ще почнат да се отплащат след време, може би трябва още малко да мине, още месец това. Най-големият проблем е, че хората искат веднага да им се случат нещата, а веднага не става. И тук е тайната, която ти ме питаше пред малко, какво не знаете за мен. Това е, че съм страстен градинар любител за градска земеделие, имам си градинка в София и от 3-4 години, аз не съм имала никога село, но от 3-4 години си гледам домати, краставици и такива неща. Та искам да ви кажа, че когато вземеш шепичка да семена е точно това време, преди месец съм ги сложила и сега вече съм и толкова разсадчета с предмени. Не бера доматите за нас. Грижа се за тях. Поливам ги от семен, правя разсад, после в следваща кофичка, след това навънка, след това го обгрижвам, кълбуча, това махаш едни такива. След това гледаш го, радваш му се, цъфти и връзва чак на есен. Има време да като мине. И дори да искам да порасне по-бързо, не става. Дърпам го, дърпам, не става. А като дърпам, то съвсем няма да стане. Искам да ви кажа, дайте му време на нещата, грижете се за тях, сайкерата ви, поливайте ги, пръстите ги, кълпчете ги, обгрижайте си, те са вашите сътропища, ще дадат плод, когато му дойде времето.